От 3 години в средно училище Неофит Бозвели се изучава специалността помощник-възпитател в отглеждането и възпитанието на децата. Интересът към нея е завиден, още повече, че професията вече е желана и от момчета, а балът за прием след 7 клас расте с всяка нова учебна година. Първоначално при разкриването с много големи притеснения пристъпихме към това, тъй като в обществото има насложено едно разбиране, че всъщност помощник-възпитателя в детската градина по-скоро е един чистач, един човек, който се занимава с обслужващи дейности. Всъщност това не е точно така. Има много натовареност по отношение на педагогическа работа с децата. Затова и специалността е помощник-възпитател, т.е. акцентира се върху възпитателната дейност. И в тази връзка нашите ученици се обучават в много неща, свързани с педагогическата работа, с работата с деца, работа с деца с специални образователни потребности. За настоящата учебна година се предвижда да има прием по същата специалност отново в една паралелка. Идеята на педагогическия персонал на училището е децата да преминат целият цикъл на обучението от 8 до завършването в 12 клас и да се види реализацията им. След това ще се решава броя на паралелките. Голямото предимство на обучението тук е, че учениците имат възможност да практикуват наученото в детската градина, която се намира в сградата на училището. Десетокласници присъстват в часовете на 4-та подготвителна група. Когато има един помощник-възпитател, обучен и знаещ, и можещ, и с огромно уважение и обич се отнася към децата, към самата професия помощник-възпитател, той се занимава с децата, защото госпожата не може да обгрижи 30 деца. Аз от миналата година водя, сега са 10-ти клас, сега работя и с 9-ти. С 10-ти клас момичетата има и момче, което е добре, а в 9-ти клас са 5 момчета. Огромно е желанието, мога да кажа, че десетокласничките, те са подготвени и могат да влязат в реална среда. Виктория, Моника, Петя, Карина и Иренета се справят отлично с задачите, поставени от госпожа Стойчева. Те организират и водят учебно-познавателните игри на мълчуганите от групата. Здравейте, деца! Днес ще играем на една много любима от вас игра, а именно вода, суша и въздух. Къде живеят делфините? В аквариум. Браво! Къде живеят крокодилите? Давай ми! Водата! Браво! Момичетата не са избрали случайно професията на помощник-възпитател. Имат специално отношение към децата, към работата с тях. Те са толкова мили, толкова добрички, са толкова истински, че просто е удоволствие да работиш с деца. Много ми харесва, че училището ми дава голяма реализация и също така хубавото на професията е, че мога да се реализирам. Точно когато трябваше да постъпя в гимназиален етап, разбрах, че в това училище предлагат такава паралелка и е специализирана. Съответно се насочих насам. Имам намерение да се реализирам в този план. Обичам децата, обичам работата с деца и ще бъде истинско приключение да се развиеш в този план. Трябва да имаш търпение, трябва да си спокоен човек и трябва да си агресивен, защото не можеш да се занимаваш с деца иначе. И като съм около тях, правят ме щастлива, много са честни децата, не лъжат. Много са спокойни. Мога веднага след като завърша да постъпя. Бих завършила педагогически профил, за да продължа да се занимавам с деца. Избрах тази професия, защото обожавам много децата. Искам да се занимавам в бъдеще с това и бих желала да реализирам тази професия в България и възможност, ако имам, в чужбина. Предвиждаме съвместно с Община Варна, с които сме в много добри партньорски отношения във връзка с реализацията на нашите деца от тази паралелка. Те ще имат стажове в детските градини на територията на общината, но също така ние много държим на добрите партньорски отношения, които установихме с Карин дом. Там нашите деца ще преминат от лятото на тази учебна година през целия 11 и 12 клас на стажове, които ще бъдат свързани с работа с деца с специални образователни потребности, което е много нужно в момента,